И здравейте с поредното в идване на League of Legends. Може да кажете здрасти, тук при мен са Симо БГ, който ще играе Ката. Няма да кажеш здрасти? Не. Еми... Така, значи аз ще играя саппорт Зира. Да, ако това Аше се научи... Така имаме нуб Аше, което... Трябва да е и топ, обаче е нуб. На нуб как може да му се приказва? Моето АДЦ ще бъде Иво, който ще играе Дрейвън. На първи път. Да. Първа игра с Дрейвън. И И Радо ще бъде топ с Аше. Искаше първо да бъде джънгъл, обаче умните хора се взимат смайт за джънгъл. Забравяй. Ема поне кажи здрасти. Чао. Радо, що има 69 ада. Защото нямам руни. Така, срещу нас ще бъдат Шивана. Twitch с смайт, което... Явно това е нуб, който... Майко, тази си е взел Хелтриген. О, Радо, тая скъсате. Така, значи Twitch си е взел смайт, обаче... както знаете, нубовете си взимат на... Възможно най-добрата магийка. Иначе е 6 лево. Ама, нали знаеш, че това Twitch джингъл става. Да. Twitch за джингъл става. Така, срещу нас са Зира и Панталон. Бай, чуча джунгъл. Панталеймон. Панталеймон. Има такъв вратар. Панталеймон. И да, акаунта, който Иво играе, е мой. Да. Това беше важно да се подчертае. Беше много важно. Така, Иво трябва да почва да фарми, а аз трябва да стъмна тази Зира. Twitch е мид. И може да видите леки на къс. С древана е хубаво, че лесно са фарми. Какво ми прави мишката, бе? Мене тук ма насолиха. Да ти стъмна ли Зирата? Чакай, нямам кю. Няма. Го изпусна. Защо си направих мапа да не е отляво? Сега са бъгвам. И както винаги бъркам да тръгвам с мана полшънка, защото аз не използвам кой знае колко мана. Тя са хилната. Да, не сте на име. Ама, курок. Не псувай, бе. Да, избягам. Каре. Тая е идиотка мръсна. Прими лопаш фарма. Така, Пантеона няма мана, така... Тъпия ми мап. Иво, той няма мана Панталон. Бързо, дебеля! А, така. И кой е дебеля? Миньон. Ага. Оправи. Да, бастан. Разкажи, можеш да избягаш? Да. Добре. Twitch е ужасен. Ще постоянно ма спами, аз съм меле чемпион. Не го знаехме. Да, но не сеш, че катата като се наяде... Разко внимай. Как ще се наям, като той постоянно ма удря. С бейсиката. Иначе преди малко ядох повече кида. По-добре бекни. Никак не е зле. Ами ти стой дефенсив само тук и чакай да дойде фарма. Ей, взех едно минутче, бе. Браво, ти си про. Дабл про. Ти успел си ес. Тъй. Мръсна фила, бе. И още няма първотно. Показа. Нищо. Не, човек, това беше... Бай, държа 30 фпс. Аз съм с 40. Значи хора, да знаете, че ни снимах, защото по дяволите шиваната в рапса ми дигаше 2 фпс. Пък и както знаете... Да, ми писна от нея, стия ми. Стига си псувал, бе, човек. Бе. Това е обществен разговор по скайп.
Естествено. И ти е псовалник. Иво, сори, ама просто аз не успях да такова. Ти нямаше да можеш да я вземеш. Иво Прото, първа игра Дрейва вече има 1 кил. Ми аз имам. Сапорта имах кил, това е още по-добре. Еми, сапорта трябва да се наяжда човек. Не, да. Сапорта са наяжда с история. Само малко така подробности, ама няма нищо. Нещо такова. Да. Така вече от техния тим най-ниския левел е трети, при нас най-ниския е четвърти. Това е добре. Кико. Всяка неделя с Кеворкен. Легендата продължава. Няма биш кокера. Чоко Джунгъл. Сигурно, че снимаш сега? Окей, бъфа. А да, може да посетите канала на Радо и канала на Симо. И не ще Да, няма да ги има в описанието, защото нали... Ще ги има. Аз... Знаете, че ме мързи да слагам канали в описанието, ама... Защото не са неговите. Да, то е много трудно е човек да копираш в скайп, после да го поставиш. Бах ти работата. Направо, там ти, това е нещо много за света. Давай, никой не мога да дебелия. А така. Само нещо малко така. Какво аз малко така? Не съм фиднал. Не бе, само малко така може да не те мързи. Мене ме мързи да снимам ти. Ти О, не. снимаш. О, не. Как се В храста. Бъде луна. Ома. Да, докъде ще ме гони, бе? Случай, но... Не, Но, аз бях на 200 кръв. еми, а доказва. Опа. Браво, Радо, дай. Дай, бе. А така. Давай тая. Няма мога. Ама ще го... Пускай смайта, Бричет. Няма май. Игнайт, флаш. Да си беше взел като нямаш. Ой, да взимам... Иво, чакай, дай такива. Матка. Ръкове, братля. Не, ръкове. Кой трябва, но... Да, с хиляда. На нищо. Нищо, ти като вземеш улта и им го пуснеш и двамата ще ги убиваш. То си май ще го взела. То е аз. Ти нали му знаеш какъв е улта на Древана? Дето мята Да. брадвата и се мята по целия мап. Си взимаш пътната, брат. Това всъщност може ли да мини целя мапа? Да. Да. Би трябвало да можеш, доколко знам. Може. Не ако съм играл удари Древан. Ако удари някой Да, това го знам. шемпион, веднага се връща. Не, бе! Така както знаете, саппортските игри са малко скучни, защото нито фармим, нито правим килове, ама... Радо СС. Сори. Ама. Абе, не бе! Не бе! Ай, те не те пред нея без това ще я убиш. Ама. Към мене. Иво. Стъмна ме. Давай! Иво! Айде! Моля те, бе, човек, убийте го, бе! А, така. Защо дойдох аз? Да се разходиш малко. Да. Да видиш дали допусне. Добре, Иво направи 2 кила, така че той е 3-0, аз съм 1-2. Което е обичайно. Човек, аз сапорт все пак трябва да се жертвам за това деце, нали се сещаш? Ама гъл така и върта и двете броди. Те като няма та деце, имат та деце, ама на мид. Лонгсвордовете са на мода. Мама ти. Поческа. Толкова сред вече се приближи. Брат ти си. Мила пацан, пей на пацан, почува пацан.
Ба, гледай тази ръка ми копирайта ми, бе. Ме гледай я, бе. О, да, копирах ти. Виждам, че ти копира. Не, бе, защото тия двете нейните... Тия Знам, двата знам, че ти образува тази тама. Еми. Точно така играл с сапорт. Не съм играл, просто знам този айтъм какво представлява. Да ти спалня ли такива? Те се скажете, бе. Той я. Мале са за кил, умираш. Ето, дали ще му би избия? Би по това. Чакай, че ма танква кулата. Часта. Ама ти ма. Аз имам ултимат. Джо стайл. Ясно. Ултимат. Това какво си мислиш, че само неговия сапорт ли има такова? Опа. Сега ще му пусна ута и ще ми опкаш. Опе, шиваните, опе. Право, право. Да, тут. СС. Мързи, че казах. Казах, нали? Пускай Да. ута, Бричет. Пуснах си. Оше. Си му прави. Пробеги. Дай му ни дай ме убиете, бе. А така, бе. Браво, бе, човек. Гледай. Спасибо и може да вземи. Шама вземи. Ще то вземи. Шама вземи и после... Не знам аз какво ще я взема. Ама ти пустата, бе. Майко, не, бе. Иво, остай малко, ти обирам фарма, докато няма, ама е от сърце. Да, то това е точно така от сърце. Добре, ние почти изчукахме кулата. И ако си мислите, че съм... че играя като си в HD, не играя като си в HD. Какво това е? Айро, защо играш лига, бе? Абе, представя. Да си вземам бутуши. Така, аз вече билнах два предмета и ако исках да спрали за малко да си почините от сценичната роля. Пускай кюто! Бързо е! А така, бързо! Така. Е, това е Спарта. Дегуто! Ела нема. Спряли, бе? Не съм. Не, ако искаш мога да спра за малко, докато Не. там... Изби го това нейното, че би демейдж. Знам. Тя тази само ще ми копирайта ми, тя тази не може да си прави билд. Ба си срама. Защото аз съм... Някой да дойде тук до мен. Тя тази няма асисти, бе, ба си сапорта. Да вия. Чак. Ами си. Че ли си покажи? Къде скока? Ба, какво ще... Ма си мют ми включи. И браво, Ево. Еми, за мен е браво. Ма ти видя ли какво направи? Мене видя ли какво направи? Шит! Видяха, ма ти си пуснал. Yes, от кулата. Нищо. Пусна силата и оня тъкмо нямаше да успеш да години и Иво си пусна ето. Да, ма и аз си пуснах ето. Бе, карай, бе, и двамата ще вземем. Ама е браво. Това се е кога ще... Би, бе, бате, би, бе. Чакай. Диде. Ще дам. Защо трябва да вмирам? Защо? Аз кое да си вземам първо? Синята чаша или... О, да, книгата? То ще ми трябва някоя гътни кола. Радо, ще можете ли скоро да е гътни този талър? Няма да е скоро, защото е малко така. Добре, ние техния търет поне ще огътнем скоро. И добре, хора, ще се върнем след малко игра, защото да си починем.
Ето 2 кила и половина по-късно. В момента те имат общо 5 кила. Бягай. Бягай. Бягай, де. О, верно. Верно, аз забрах, че трябва Само да да си го заврана. Така, дай да съберем там още някакво фармче. Газана. Аре, скачате на тава. Мама! Урки! Ало, пак. Той е ладна, ама не може да върни. Басти! Къса, а? Какво къса, бе? Аз набих демиджа. Нещо той навсякъде така вика, който му вземе кил. Къса, бе! Всъщност вие ми ли така? Аз трябва да мълча. Еми да, викам ти, защото го бия 5 минути с Кейтлин салто атаки, ти накрая дойш и едно кил и го взимаш. Това е с такова, Да, нещо такова. О, супер. Радо, бах ти много да си използваш макаджоко. Какво? Това е за много. Не, какво? Еми, по-добър от тебе, ако говорим. Какво? Еми, няма да Има право да ти говори как си иска, поне за лига. Я говоря, че малко си. Абе, като не Да, те ще има значи, ния тавър, бе. Майна, идвам. Радо ми каза да дойда. О, шет, колата, що му бие, бе? Духа е, бе. Защото му тъжа. Абе, ела те гътнем то тавър. Иво, ела да го гътнем то тавър. Да, но аз съм на това кръв. Бах ти тъпото, аз ли съм фидера в отбора? Не. Веско е. Веско е сапорт, какво искате от него? Ако искате една биричка. О, шет, аз бягам. Радо, обръщай се, отиваме Елизири. Аре, бе, имаш 200 кръв, както е казал си Фейджи, ако имаш повече от едно кръв си готов. Какво ако имаш повече? От едно кръв си готов да се биеш. Нищо, поне им гътнахме тавъра. Умряха, ма си заслужаваш. А искате ли да направим дракона? На, ращо. Еми, ние имаме 4 пъти повече такова от тях. Що да мога да си взема направо червения бокал? Кой е взимал булъв от нашите вие? От техния тим е Симо, защо ти е този бубъл? За кулдаун, не дикаш. Аре, дракон. Защото улта ми е на твърди. Ами, те ще ни гътнат тавъра на бота, макар и ние сме им гътнали 2, ние сме печелена на макс. Няма мога да спрам да го спрам. Или можеш да ме спреш. Защо всички избягахте? Аз мислих, че дете насам. Стига Веско, няма да спрем баланса. Аз идвам. Ама така не обичам. Дъбъл У. Давай, не пипам. Ма Веско тип. Какво дърта ли? Еми да. Дай, Иво, биве. Абе, бия го, бе, Веста. А си очето бяга, бе. Какво съм избегал, аз умре, бе? Ти не могат ли тия да танкват, бе? Добре. Само двама сме. Еми, давай да рековаме. 20 голта. Аз ще трябва да си взимам сайдстоун, така че... Ръби. Аз имам 60 АП. Вие имате ли тимча? Ба, човек имам 40% cooldown reduction. Веско много си бърз. Аз? Мгм. С моите... Гледай как се скача. Дайте на бота да ги... Има се. Трибал. Веско ще внимава. От този път не е квадра. Аз ще мина отсам обаче. Да, прав съм. Да, бе. Този път.
Тук са. Чакайте ме и мен. Фак. О, това плувалник не може. Тук плувалник. Си му е 20 кила. Колко? Кога е? Ми ти си 20 кила, човек. Няма гъбе. 23, аз съм 2,5. Зирата има 1,10, значи аз съм по-добър от тяхната зира. Не, просто си има по-добър от всички други. Де бе, не мога да взема дори асист. Тук как гледа от мене. Аре, барон. И ти го Ми що не остана, какво те тия умрях всичките. Умряхме. ще ги взема. Някой ти късна света. Ама още не са сарендали. Еми ще спечелят. Саренди. Аз пускам сарендър. Гад. Добра, пента! Къде е пентата? Ето. Къде е пентата, бе? Симо щеше да направи пентакил. Какъв Затова друг посетете пента му... Посетете канала му за... О. Какво говоря, че щеше да направи? Симо, какво да взема още на това? Еми, И чакай. в тази игра Симо направи пентакил. Антон Денсър. И някой ще дойде и ми хелп на тъпата кула да е гътна, че ми трябва гол от подявалите за стъпия Санит Стоун. Аз ще си взема синичък. Бега от тука, ма! А то ме ума! Айде, аз съм това. О, бегайте от тук, е! Аз ще сложа лард, бе! Сега, ако успея да оцел Twitch... Язо, избих го, бе! Рано кой пишеш късно. Не съм ти къснал нищо, бе. Шит. Я си имам спид, мам. Спит, малафака. Не е по-добър. Чакай, аз тия ще ги рефилдна, да си взема хоумгард. Да не бийте без мене, че снимам все пак. Ба, човек, те ме убиха двамата и аз накрая с пасива си взех единия. Кажете, ако ви трябва някъде да сложа лард, че вече имам 4 ларда. Еми, тук. Чакайте, ма, изчакайте. Да. Видя ли къде? Еми, шидай сега. Радо, имаш ли флаш да ма флашнеш до там? Чакай, идвам! Сега мисля да направя джук. Само трябва да подате. Гледам. Не, Twitch ще ме пресреща. Чакай, аз идвам. Джук няма да стане. Това с флаша. Трябва да се пресрещне, ама ти ще го вземеш. Ще можеш, да. Имаше ред взимаш го без проблем. Ба, аз дори не мога да вземам асистия, човек, аз съм някакъв. Нямаш нужда от ултимета никъде. Така, дайте зирата на мида. Аз ще мога и сам да си я взема, да има. Още един айтем и съм това убил. И ба, то улта на Пантеон вече много голям, бе. Да, ева. Така, един, два... И сега Симо ще направи още една пента. Няма има за пен. И това само с едно кил. Не, комбо. Всичко. Всички работи. Как си фулбил, да? Ти имаш място за още един предмет на Казах топа. още един предмет съм убил. Какво те имаш? Но... Радо, къде е? Радо. Страх го е, че не може да вземе кил.
Кучничко. Браво, видих. И това беше И игра, за която нея, беше накрая. победа за нас. И очаквайте следващите игри и може да кажете чао. Ма може да не кажете.